Хора, то не докато още и още от повече Leon the Gamer. И днеска съм с Гого. TGB! Сега искам да поговорим за чанала. Малко по-късно ще си сменявам името, което ще бъде гадно. Leon the Gamer Не. ще бъде сменено към кое? Leon TBM. Да, Leon TBM Или нещо, не знам. В превод от Leon TBM, Leon the Buildmaster. Или нещо, не знам, Или нещо от този сорт. Да, нещо да кажеш. Да, той ще прави спешъл на 10. Аз ще правя спешъл на 10 сабскрайбъра. Ударихме 10 хора! Абонирайте се и за него. Да, за този човек тук. 4. Ще станат 5 скоро. Престани, копираш PewDiePie. Как може да копираш краля? Не копирай краля. Such a bitches! Fucked up town! Ау. Did you just touch me? Don't ever touch me. Не, шегувам се. Шегувам се. Можете да ми предложите игри, за да играя. Например, 16 Second Challenge. Разбрах, че тази игра е уникална, че е много трудна, готина, изпитателна, затова се казва 16. Ще удара, какво ми пука, просто ще ти изкривя ръката. И ще ти отвия главата, е така. Е така. Клик! Окей. Стига. Добре, и това ще бъде... Трябва да се прибирам след 10 минути. Окей. Нищо, един блок е колко? 12. Добре, това ще бъде за днес, хора. Може да се подканяте и към още Leon the Gamer. И ще се видим следващия път. Вижте.